Здравейте, вие гледате Лице в лице. Нов трус във властта Ивайло Калфин подаде оставка, премиерът я е приел. АБВ напуска кабинета, напуска и властта. Един от формалните поводи, заради които е направил това драстично действие, е, че днес сутринта се е състояла среща между ГЕРБ с участието на премиера и лидер на партията Бойко Борисов, Патриотичния фронт и реформаторите. Тук, за да разкажат какво се е случило и какво ще се случи от тук нататък, са съпредседателят на реформаторския блок Найден Зеленогорски и съпредседателят на Патриотичния фронт Касимир Каракачанов. Здравейте! Здравейте! Чувствате ли се виновни, че тази сепаратистка среща сутринта, без участието на АБВ, които са част от властта, всъщност доведе до този трус, ако искате, господин Каракачанов? Не. Защото срещата беше заради вас основно да ви убеждават да приемете някакъв по-европейски, по-приличен избирателен кодекс. Аз мисля, че първо, че избирателният кодекс е изцяло европейски, дори е много по-либерален, отколкото в редица европейски държави, в които се забранява да се гласува в чужбина. Така че нашия избирателен кодекс е максимално либерален и максимално демократичен. Mm-hmm. Като практика в България въобще през последните 20 години. Но срещата наистина беше насрочена между Патриотичния фронт и ГЕРБ. В последния момент колегите от реформаторския блок са пожелали да присъстват на срещата. Ние нямаме нищо против. Те не са били предвидени, така ли? Срещата си била беше... ГЕРБ-патриоти. Точно така. Но в край на краща ние сме партньори, пожелали са, ние нямаме нищо против, седнахме и говорихме тристранно. Ако колегите от АБВ бяха проявили интерес, макар че те знаеха за тази среща, никой нямаше да има нищо против, срещата да стане в четворен формат. Така че аз не мисля, че това е причината. Каква е причината? Те първо ще се разбере, но аз мисля, че тя се крие в новия избор на лидер на БСП. Тук трябва да се търси причината за този защо? Политически ход. Така си мисля, казвам. Е, да, де. Обосновете се защо така си мисля. Ами госпожа Корнелия Нинова, в момента, който беше избрана за лидер на БСП, заяви, че тя е за обединение на всички леви и лявоцентристски политически формации. Аз тук разчитам решението на АБВ, но не виждам някаква драма и няма смисъл да нито да ги хулиме, нито да ги критикуваме. Всяка политическа партия... Няма ли да се разпадне това мнозинство? Няма ли да се стигне до предсрочни парламентарни избори? Няма да се разпадне. Ние сме заявили нашата позиция. Между другото, да се върнем на темата с изборния кодекс. Всички тези обвинения, включително ветото на президента, че този демократичен... избирателен кодекс ограничава правата на българските граждани да гласуват, не е вярно. Единственото нещо, което ограничаваше този избирателен кодекс, е възможността на Република Турция да решава вместо българските граждани съдбата на България. За това ще говорим, но понеже наистина става дума за един трус, който вие, струва ми се, много неглижирате, господин Зеленогорски. Не се ли опасявате, че ще падне кабинета? И Нинова е заявила сутринта по нашия сутрешен блок, че от тук нататък следват предсрочни парламентарни избори. Вижте, както и господин Каракачанов, така и аз смятам, че има логично следствие между Конгреса на Българската социалистическа партия и това, което се случва в момента. Все пак, нека да кажем, какво, бе, че... Какво, са си сплашили от Нинова? Или са се договорили с Нинова? Какво? И според мен започва едно преструктуриране с идеята много скоро да има ляво-центристско правителство, но аз... твърде, че това няма как да се случи. Очевидно е, че БСП и АБВ ще вървят към някакво единение, по-вероятно и ДПС да ги подкрепят. И всъщност тук започва голямото раздаване за това да се ориентираме вече от дясноцентристко към лявоцентристко правителство. Иначе това беше само един повод. Причината е много по-дълбока. Честно казано, аз отчитам усилията на Ивайло Калфин. Имаше и доста позитивни... Успешен, казват, министър, одобряван, имаше и доста позитивни... Който успя да прокара някаква реформа себе. И доста позитивни неща, но още от самото начало ние от реформаторския блок се чувствахме доста некомфортно като дясна политическа сила с една лява партия. В този смисъл изпитваме известно облегчение, защото сега вече говорим за едно дясноцентристко патриотично правителство, което би могло да си постави много по-сериозни цели и да ги постигне. Това, че правителството е дясноцентристко, не означава, че няма социална политика. Най-социалната политика има дясноцентристкото правителство,
на Меркел в силните години. А що се отнася... Какво ще крепи кабинета, господин Зеленогорски? Виждате, че има проблеми с Патриотичния фронт, които настояват някакви неща. Вие, реформаторите, също сте се разцепили. Там половината играят своя друга някаква игра. Гражданската квота, ДСБ. Вижте, след днешния ден, в който реформаторския блок, колегите от Патриотичния фронт и ние изразихме своите становища по изборния кодекс. Ние отчитаме правото на колегите от Патриотичния фронт да имат свое мнение. Ние също имаме свое мнение. Говоря и за реформаторския блок, и за колегите от ГЕРБ. За нас възможността за българските граждани, независимо къде са в България или в чужбина, да получат конституционното си право на избор е преди всичко. Мисълта ми е, че ще продължим с консултациите и смятам, че постигнем златно сечение. За нас е важно преди всичко да сме спокойни, че правителството и мнозинството остава, че няма да има предсрочни избори и няма да тласне България в хаос. Аз съм абсолютно убеден след днешното становище на колегите от Патриотичния фронт. Колко депутати ще крепят този кабинет? Направихте ли тази сметка? Вижте, не сме правили никакви сметки, защото ние току-що научихме за оставката на господин Калфин и за това, че тя е приета. Но при всички случаи мисля, че и ГЕРБ, и Патриотичния фронт, и ние от реформаторския блок имаме едно доста сериозно парламентарно присъствие. Мисля, че около 115 депутати. В този смисъл не смятам, че е логично изобщо да се мисли, че е възможно това правителство да падне и да се отиде към ляво-центристско правителство. Още повече, че ще задействат и други, бих казал, фактори, защото в един момент, в който се раздели обществото на дясно, патриотично и ляво, вече се задействат други механизми. Какви други механизми? Ами другите механизми са, много хора могат да преосмислят поведението си. Края на краищата, за нас от реформаторския блок, присъствието на АБВ беше сериозен проблем за всички нас. Допускам, че е възможно и хора в реформаторския блок, и независими, и други парламентарни групи да преценят кое е по-важното. Ако погледнем всички статистически показатели за икономика, за финанси, виждаме в тази международна среда колко умело се управлява българския кораб. Разчитате на Местан? Това ли прочитам думите? Не разчитам на Местан. Разчитам на всеки човек с разум. С разум има и хора от тези, които са се обявили за опозиция в реформаторския блок. Независими кандидати, независими, извинявайте, народни представители. Нямам такива опасения. И никой няма. И вие ли сте толкова спокоен, господин Каракачанов? Аз днеска след срещата заявих позицията на Патриотичния фронт. Същата позиция и заяви и господин Симеонов. Кажете, а тя е следната. Патриотичния фронт е за стабилно българско правителство. За правителство, което решава проблемите на хората, а не за хаос в държавата. Но това няма как да се случи с цената на компромиси за националната сигурност за България. Прави са колегите от реформаторския блок с някои от бележките, които правят по темата Изборен кодекс. Но прави се... Категорично се прави, защото аз много мислех по тази тема. Не можете в едно посолство, в един огромен град като Лондон, да правим шатри или... Точно това имах предвид. Това имам предвид и аз. Макар, че посолството, конкретният случай, посолството в Лондон и посолството в Берлин са огромни сгради. Там могат да се направят и по 20 секции. Не 4, както бяха, за да няма опашки, 20. Но съм съгласен. Изначално идеята на Патриотичния фронт беше следната. Ние искахме да въведеме правила, чрез които правила да ограничиме възможността на Република Турция да решава... На вас проблема ви беше Турция. През цялото време играхте срещу това е хората проблем... там да не могат да бъдат манипулирани. Нали така? Това е проблем на националната сигурност, суверенитета и достоинството на България. Това е проблема. А не проблема не са българите в Лондон, българите в Аляска или българите в Париж. Ма накрая никакъв така случай. Се получи. Не се получи така. Въпрос на становище, което беше дадено от Външно министерство, беше, че посолствата могат да покрият тези необходимости от секции. И затова текста гласеше следното. В държави членки на Европейския съюз, подчертавам държавите членки на Европейския съюз, където има консул и посолство, не се разкриват други секции. Навсякъде друга свободно, колкото желаещи има. Тук колегите от реформаторския блок и част от нашите сънародници в Лондон, в Берлин, са прави, че след като можеш, примерно, Бристол да направиш 5 секции, защо в Лондон само в посолството да се гласува? Тук има логика. И сме съгласни. Това може да го коригираме. Съгласни сме, че може да коригираме и факта, че не 40, не 100,
а и 40 заявления за откриване на секция са достатъчни. Но ние никога няма да се съгласиме да се възстанови старото положение, при което в Република Турция, турската държава, турските власти да организират изборите за български президент или за български парламент. Това не е възможно и няма да го допуснем. А така, стигнахте ли до този извод? Както казах, заедно стигнахте ли до някакво съгласие? Ние заявихме нашата позиция, те заявиха тяхната, водиме разговори. Продължаваме. И ще се изчисти. Аз мисля, че здравия разум и, пак казвам, сигурността, суверенитета и достоинството на България са преди всичко. Това е, както се казва в този казус, водораздела. Ние няма как да направим компромис с нещо, което е проблем за сигурността на България. Вие виждате Турция, от кой се управлява. Ами същия този човек преди 3 дни заяви на европейците майната ви, вие си вървете по вашия път, ние ще се вървим по нашия. Същия този човек, който търгува с държавата ИДИЛ. Същия този човек, който мачка 20-милионното кюрско мълцинство, вкарва вашите колеги журналисти в затвора. Организира военни отряди и ги изпраща в Сирия да воюват срещу сирийското правителство. Добре, след като той го прави, след като не крие неосманистските амбиции на своята държава, ние трябва да сме изключително наивни, за да допуснем това да ни се случи и на нас. Както казват българския народ, мъдро вържи попа да е мирно селото. Изключи възможността по закон някой да ти създава проблеми, след което е по-сигурно. Тук не става въпрос за влошаване на отношенията. Просто искаме да си запазим интересите и достоинството и суверенитета. Вие склонили сте, господин Зеленогорски, на така да се каже това огромно изключение за Турция, защото очевидно на патриотите проблема им е в Турция. Вижте, аз първо изразявам така благодарността си по отношение на тия конструктивни разговори днес. Ето и колегите от Патриотичния фронт казаха, че е възможно да минем от 100 на 40 заявления. Наистина в градовете с дипломатически консулства и с дипломатически и консулски представителства в страните членки на Европейския съюз, да можем да разкриваме повече секции. Това е, така да се каже, един текст, който не е чист. Той може да бъде изчистен, може да бъде редактиран. Ние в тези консултации ще стигнем и отново до коментар на темата с активна регистрация, на която държим ние от реформаторския блок, с районите в чужбина, на който държим ние от реформаторския блок. Има достатъчно време. А ГЕРБ какво мисля? Въпрос на технология... ГЕРБ какво мислят на тази тристранна среща, която имахте? ГЕРБ, ние и колегите от Патриотичния фронт искаме да внесем единни предложения за промени в изборния кодекс, които да го направят по-добър и да дадат шанс максимално да се даде възможност за спазване на конституционните права на гражданите, но и да отчетем техните опасения за манипулации, нарушаване на суверенитета, на осъществяване на избори. Това са сериозни проблеми. Не можем да си затваряме очите пред това, че в една държава се гласува за 29 секунди. Това е абсурд. Гласува се за 2 минути, не за това, което означава дори повече, което означава, че и Министерство на външните работи и ЦИК трябва да осъществят нужния механизъм, за да контролират тези изборни секции по такъв начин, че няма манипулации. Има някаква надежда да се разберете. Ми надяваме се, че получим това златно сечение. Това няма да бъде проблем между вас сега. Това няма да събори правителство. Няма да събори. Няма никакъв проблем. Защо? Защото закон за избор на европейски представители, т.е. за Европарламента, законът е следния. Секции се разкриват свободно във всички страни, членки на Европейския съюз. А извън Европейския съюз се гласува в консулство и посолство. Този закон нито е атакуван от Конституционния съд. По този закон се правят изборите за евродепутати. Т.е. логиката е много проста и много ясна. Когато ти си част от Европейския съюз, имаш общи механизми, общи правила, общи институции, логично е твоите граждани там ти не ги бориш за имигранти. Това са хора, които са членове, т.е. граждани на Европейския съюз. Но, може би... както беше казано, няма логика да си говорим за честни... Виждам, че реформаторите са озрели до тази някаква логика. Само едно изречение за САЩ и Канада. В известна степен и анализатори, и част от колегите, които са в тази материя, неправилно тълкуват част от промените в закона. Там сме записали в населени места над 1 милион жители. Но това означава целите агломерации. Тоест не само ситито, а и целият регион.
В този смисъл не може да кажеш, че в Бостън няма да има секция. Защото Бостън е 700 хиляди, но целият район... Да, точно за това ние с колегите решихме да напишем населени места с едно по-разширително тълкуване. Добре, за мен няма проблем с Америка добре, и с Канада, но ако трябва да се презастраховаме, ще го направим. Ами направете го, за да няма неясноти, защото наистина се появява... Истината е, че грешката тук е в президента. Защото в края на краища той самия 5 години говори за диалог, за гражданско общество. На 6 септември, т.е. на 6 май, аз се обадих в президентството на един от неговите сътрудници и пожелах от името на Патриотичния фронт, след като се среща с едни хора, които са против този закон, да се срещне и с тези, които са автори на този закон. Искахте се среща с президента. Това беше в петък след Гергьовденския парад. Отговорът какъв беше? Отговорът беше, до 1-2 часа ще дадем отговор. Вероятно, да. Идеята беше понеделник, вторник да направим тази среща. За моя най-голяма изненада, никакъв отговор не последва в последствие, а в събота, преди обяд, беше обявено, че закон ще бъде върнат. Добре, ти си готов да говориш само в едната страна. Ти си държавен глава, нали? Уж си глава на всички. Той, това не се знаеше, че президентът ви отказа от среща. Не, той не ви отказа, той просто... Просто не ви прие. Просто си наложи вето. Извинявайте, но това не е нормално. По един такъв въпрос, който виждаме всички, че създава доста дебати в обществото, нищо не пречеше понеделник или вторник да се направи на такава среща, разбрах ви. Да се чуят аргументите. Чакайте, изтича времето. Разбрах ви, така да се кажа, мъгата по тази среща. Но сега, има ли шанс патриотите да влезете официално във властта, след като се освободи място за вице-премьер? Ние никога не сме претендирали за постове министри. Продължавате ли, ако ви предложат вице-премьер и министър момента, на социалните вижте сега, дела? Ако ми предложат, аз не съм пенкилер. Бряко, аз не Борис, мога да бъда... Вас, аз, да, мисля, да излъчите вице-премьер. Вижте сега. Пак казах, ние сме заявили още от самото начало. Подкрепяме една програма на едно правителство, в чиято програма ние сме заложили определени принципи и важни тези за обществото, важни идеи за обществото. Аз ви разбрах, но няма така, да участвате този въпрос, активно във властта. Този въпрос не е обсъждан. Не е обсъждан. Не е обсъждан. Господин Зеленогорски, и знаете аз мисля, че не, това е важното. Вие бихте ли поели важното е държавата реформаторите да вземете поста на Калфин? Вижте, изобщо не сме стигнали до тази дискусия. Аз лично бих казал не. Мисля, че присъствието на реформаторския блок във властта е с достатъчна тежест. А наистина, знай не, господин Каракачанов, вие вероятно сте чули, че витае един слух в политическото пространство, че много вероятно ВМРО с някои от левите формации да излъчите общ кандидат за президент. Вие казахте слух. Е, аз по-документирам слухове. Е, тук сте и затова ви питам. Не, този няма, слух отговаря ли? Няма такъв слух. Първото, аз съм го казал още... Всъщност още на 17 април на конгреса на ВМРО заявихме разговора за президентските избори започва първо в Патриотичния фронт. Разбрах. Благодаря. И след това. Сега, следва право на отговор и реплика на Валери Симеонов, който беше мой гост тук преди няколко дни. Чуйте какво каза той по повод бунта срещу новите правила за гласуване. Нашето писмо, моето писмо, беше до представител на протестна мрежа. Тази малка група оврякали цяла България, бих казал суросоиди и хора на външна издръжка на пари от Америка за България, които се опитват да диктуват дневния ред в България. И те го правят срещу няколко поставени лица в чужбина. Знаете ли колко заплахи и псовни съм получил само от вчера до днес? И за мачката в Фейсбук хората са възмутени. И заплахи ли имат? Да, имам. И какво ще ви направят? Протестна мрежа ще ви гръмне. Направо, да въобще не ми пука. Нищо няма да направят, защото те никога не са правили нищо. Това са хора, които изпълняват чужди поръчки. Те не са съзидателни хора, хора, които могат да се създадат. Аз не виждам каква е целта на тази поръчка, която изпълнява протестна мрежа. Ви обясни. В Лондон... Легитимация на вето на президента. Това е. Всичките чуждестранни блогъри, съобщения, текстове, които се пускат и до вас, и до всички медии, и до мене, са от един и същ имейл адрес в България, който е... Да, човека е казал, че ги събира. Да. Иво Горна Баня, в клуб ivogornabanya.com. Сега в студиото вече човека, който ги събира горнабаня.com Иво Мирчев. Здравейте, протестна мрежа. И Мария Каблакова също. С право на реплика към Валери Симеонов. Да. Имате право, казаха нашите юристи. Първо един въпрос. Не виждате ли нещо смущаващо през 2016 година бивш агент на държавна сигурност да е загрижен за стабилността в държавата? Тук що го каза. Основна загриженост и основна причина затваряне на секциите в чужбина е стабилността на държавата и националната сигурност. Добре, а вие защо от горнабаня.com да ви обясня. Кажете, събирате всичките да имейли да и се появявате като най-големия бунтовник? Нещо на организирана работа? Не, аз съм съвсем обикновен член на протестна мрежа, но... И защо на вашия имейл? Ами, вижте сега, първо, членове на протестна мрежа има по целия свят.
част от българите, които се разбунтуваха срещу безумните промени в изборния кодекс, са също хора от протестна мрежа, друга голяма част не са. Много тях искаха да напишат декларации, да изпратят снимки, направиха видеоклипове, знаете, бодисваха яйца с вето, много креативни неща направиха и те просто искаха тези неща да стигнат до медиите. Българин, който живее в Нью-Йорк или работи в лондонското сити, той няма достъп до голяма част от базата с българските медии. На него му трябва някой, който просто да препрати това, което той е написал или направил до българските медии. Аз направих само това. Сложих. Както ви разбраха само на вас да изпращате? Защо не ми изпращаха на мен? Защото аз съм проявил желание като доброволец. Те не могат да те са изпратени до вас. Веднага ви обяснявам. Да, как стигнете до вашия имейл? Вие получавате, например, от Деси Христова, която е, например, от Лондон. Деси Христова. Домейна един и същ. Но Деси Христова името, долу името за контакт е Деси Христова, телефона е Деси Христова и нейният оригинален мейл в Gmail. Gmail не ви позволява да изпратите толкова мейли едновременно до всички български медии. Тук въпросът е технологичен. Какъв е проблема? Господин Симеонов, вие сте активист, който просто си работи. Абсолютно нормален, дори по никакъв начин не съм се крил. За нас не е проблем да му изпратим анонимни мейли на господин Симеонов, но ние сме открити хора и съвсем коректно изпращаме по нормалния начин мейли от българи в чужбина. И това е всичко. Добре. Госпожо Каблакова, вие защо се обидихте на Валери Симеонов? Аз това, което мога да кажа пак като гражданин, че в днешно време смятам, че един политик трябва да умее да говори нормално с хората и да умее да води диалог. Значи всичко това може би нямаше да се случи, ако господин Симеонов не беше използвал такива думи. Той каза във вашето студио, цитирам, тук е имало и много по-солени думи са се чували, та моето ли е най-важното, става дума за мутаите се в краката. Просто не е достойно един политик да говори по такъв начин. Значи няма значение, ние сме граждани, имаме право да пращаме мейли до когото искаме и да задаваме въпроси. Той обаче... Правото на мейли е абсолютно свещено. Не го отрича. Значи, те имат публични имейли, да. Всеки може да се свържи с тях. Въпросът е, че се очаква адекватен отговор. Ама заплашвали ли сте сигурна... Не. Пращали ли сте му заплашители? Значи, вижте, в България, винаги когато нещата станат една голяма каша и се оплатлаят в аргументите си, тъй като те нямат аргументи, говоря за властта, или някой е заплашен с убийство, или с някаква друга заплаха. Помните снимки на куршуми и така нататък. Излиза някакъв политик, който е част от властта и започва да обяснява, аз съм заплашван. Той влиза в ролята на жертва, ние сега всички трябва да го съжалим. Няма такова нещо. Той човек е дошъл във властта, казва или излъгал определени хора, български граждани, гласоподаватели, че постигне някакви цели в тая власт, поела някакви ангажименти и изведнъж той трябва да го играе ролята на жертва, след като с изборния кодекс те направиха един Франкенщайн и се провалиха тотално. Добре, да, ама той имате един мотив Турция, пък вие търгувате с Турция, да не би да играете за, в полза на Турция. Така, основан стартъп преди 6 месеца с приходи от продажби около 10 000 лева. С 5 устройства изпратени в Турция като тестови, за да се тестват. Разбирате ли, това, което го казва господин Симеонов за неговите избиратели, колкото и да са малко те, за съжаление, те му вярват, може би окей. Но за някой сериозен човек това не звучи сериозно, защото той набляга на Турция. Ами същите устройства са изпратени в Великобритания, в Франция, в Полша, в Чехия, в Унгария, в Румъния. В цяла Европа са изпратени. Той обаче набляга на Турция. Е какво като е в Турция 80 милионен пазар? Кой няма да търгува с Турция, ако има такава възможност? Няма нищо лошо в това нещо. И това няма нищо общо с изборите. Разбира се, искам да кажа, че това са стари, ако мога да кажа, милиционерски номера, в които, когато има някой, който няма властта, надигне глас и казва нещо, което е истина и което е вярно, той трябва да започне да бъде атакуван и да бъде смачкан и да бъде очернен. За съжаление, има много хора, които не умеят да четат между редовете и се доверяват на такива. Те не са клюки, дори не знам как да ги нарека. В случая се използва точно това. Както той каза, че протестна мрежа с соросоиди, слуги на Отворено общество и не знам си какви на Америка за България. Значи, ако отворите сайта на Америка за България, може да видите грантовете, които те са дали в България в рамките на много години назад. Публично. И по тази логика ще означава, че има училища в Русе, които са от протестна мрежа, че има училища в Родопите, които са правили проекти по Америка за България и така нататък. Всъщност ние би трябвало да сме почти милиони, бих казала. Основният проблем, това е много важно, основният проблем е, че Патриотичният фронт, не знам точно каква политическа игра играят, но искат да затворят секциите за българи в чужбина. Тоест да ограничим не, правото... Не, току-що каза господин Каракачанов. Основният проблем им е Турция, тъй като там държавата ни няма никакъв контрол, а според тях Турция управлява изборния процес. Това първо не е верно. Ние графики сме донесли, може да ги покажем. Това с Турция се решава по един много лесен начин. Господин Каракачанов и Патриотичния фронт имат огромни субсидии като политически партии.
те по най-лесния възможен начин могат да изпратят наблюдатели, застъпници и така нататък да следят изборния процес в Турция. Иначе, ако погледнете графиките, ще видите, че след разкриването на много секции в чужбина, гласувалите в останалите страни се увеличават рязко. Ние имаме 2 милиона гласоподаватели зад граница. Искаме в момента да ги ограничим. Ами, дайте възможност на тези 2 милиона души да гласуват. Дайте им повод и като политици, дайте им аргумент да гласуват за вас. И тогава да видим дали гласовете от Турция, колкото са проблемни, те ще имат някаква тежест. И друго, всички, които планират да гласуват от Турция, така или иначе ще го направят. Ще вкарат автобуси, варианти ще измислят и ще гласуват. Не е това начинът, сталинистки, ние да затваряме секции. Не се решава така проблема. Обаче, вашата активност, която развихте около този изборен кодекс, според господин Симеонов, е да легитимирате ветото на президента и да му помогнете за втори мандат. Финално изречение. Ами, ние го чуваме това не само от него. Това, което мога да кажа, че протестна мрежа има една основна цел и тя е да бъде коректив на всяка власт. И тъй като господин Симеонов каза, че ние сме били от някакви кръгове, икономически и така нататък, един наш член вчера каза, единственият кръг, от който е част протестна мрежа, е кръга, който обгражда Народното събрание. Винаги, когато вътре се гласува закон или решение, което ощетява българските граждани. Благодаря ви. Общество. Благодаря ви за тази реплика, за този разговор. Много кратки реклами и какво се случва сега на площад България. Следва любопитен разговор. Връщаме се в студиото. Мирела Иванова, която познавате вероятно като поетеса, сега издава една прекрасна книга «Площад България», текстове писани за Deutsche Welle. Здравейте! Здравей, Мирела, ние се познаваме от години. Да. Книгата е «Площад България», тя наистина показва целият дух на нашия отвратителен живот. Но ако трябва днес да напишеш нещо за «Площад България», ето сега Ивайло Калфин подаде оставка, АБВ напускат кабинет. Какво ще бъде твоят текст? Защо? Струва ми се, че тектоничните плочи на властта под самия площад отново започват да се разместват след избора на нов ръководител на Българската социалистическа партия. Виждаме, че силите и на столетницата, и на комсомола ще се обединят в един нов курс на борба. Значи ти мислиш така, това е втори път в това студио, смятат хората, че са се оплашили от Нинова АБВ и тръгва някакъв ляв завой. Ами не знам дали са се оплашили. Когато се създаде проекта АБВ, между впрочем има един текст в книгата «Площад България» по темата. Той се създаде като идеен, дискусионен клуб и експресивното въображение на българина веднага разтълкува абревиатурата АБВ като аутсайдери бълнуват власт. Надяваме се днес да не се актуализира именно това значение на АБВ. Те придобиха тази власт с Калфин и сега самички се оттеглят. Да, но властта се разбира по-всеобхватно. Не е достатъчно само един да е на власт. Трябва да са на власт колкото се може повече. Искам да кажа нещо важно за властта. Тя като че ли съществува като страшно висока самоцел в виртуална реалност, която рядко се досяга до конкретния български живот. И мнозина, не само писателите, а и хората във всеки един жанр на живота, все повече го усещат. Иска ми се, и затова съм нарекла и книгата си «Площад България. Високи патоси и всекидневни притчи», властта и нейните проявления да се свържат с конкретния български живот. На площадите ние можем да бъдем общност, да пеем, да крещим и да скандираме заедно, но можем и да сваляме властта. Нека тя да не ни дава този повод. Можем да сваляме властта, сега ще видим дали можем да я сваляме, защото ще трябва да включим и е важно да чуем какво се случва в парламента. Там дойде премиера Борисов, доколкото разбирам всички са се събрали. Какво се случва там е Теди Енчева. Теди, разкажи ни какво се случва там сега след тези оставки, след тези трусове.
Здравей, Цвети. За сега трусовете изглеждат овладяни. Премиера Бойко Борисов все пак не дойде в Народното събрание, независимо, че депутатите имаха от ГЕРБ тази първоначална информация. Тяхната група завърши току-що, но няма каквото и да било решение. Това, което беше заявено от Цветан Цветанов и от други депутати от ГЕРБ, е, че се надяват и очакват правителството да бъде стабилно, независимо от решение на АБВ да напусне властта и да оттегли подкрепата си. Това, което стана ясно след заседанието на групата на ГЕРБ, е, че ще бъде търсено ново име за социален министър и вице-премьер, но това ще стане след заседание на съвета за развитие. А кога ще заседава този съвет, все още предстои да научим. Това е за сега от Народното събрание. Цвети. Благодаря много, Теди, за това, което ни, за информацията, която ни даде. Мирела, според теб, какъв е шансът за предсрочни парламентарни избори след този труст? Тъй като ти много добре така следиш политическия живот, аз много внимателно прочетох книгата ти. Политическата интуиция, защото аз всъщност съм един човек с интуиция, нямам никакви други информационни източници, политическата интуиция, която развих през годините благодарение на тези текстове, включени в книгата, ми казва, че няма да има предсрочни избори. Това е много смело от твоя страна прогноза, защото така и нещата изглеждат много клокочещи. Но добре, утре ще бъдем всички на премиерата ти в 18:30. А между другото, там има два текста, които са много важни. Бях забравила този текст, който ти поощряваш поведението на съпругата на президента Плевнелиев, да не бъде част от маскарада, който обичайно съпругите се включват. Там има и един друг текст, който припомни отношението на Ахмед Доган към изгонването на Майкъл Чорник и размахването на пръст на американците. Казвам го по повод дискусията ДПС е каква партия е. Благодаря ви, че много избрахте лице в лице. До утро останете с Мама Гофи по-добре.